Здравейте, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. България ще бъде разследвана от Европарламента заради злоупотреба с евросредства. Стартират теренните проверки. Розопроизводител е намерил нов начин да реализира етеричното масло. Със заповед на премиера Стефан Янев, Христо Вълчанов е назначен на длъжността изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Той е работил в областната дирекция по безопасност на храните в Хасково, като в периода от 2012 до 2013 година е неин директор. От 2015 до февруари 2016 година е началник на отдел контрол на храните в звеното в София, след което отново работи в Хасково. Преминал е през различни допълнителни обучения, включително в Италия. Със заповед на министър-председателя е освободен досегашният изпълнителен директор на агенцията Деян Стратев по негово желание. Започват теренните проверки по подадените заявления за директни плащания за кампания 2021. Контролът стартира с посещение на място на декларираните площи и животни по схемите и мерките по директни плащания. Част от проверките за площи се извършват чрез дистанционно проучване. Използват се изображения с много висока резолюция. При проверка за обвързано подпомагане за плодове и зеленчуци се измерва площта на декларираните парцели и се констатира наличието на заявената култура. При проверка на животни се проверява идентификацията и регистрацията и съответствието с приложимото законодателство. Проверките по кръстосано съответствие обхващат дейностите на стопанина на територията на цялото стопанство, както и спазването на приложимите за стопанството законно установени изисквания и национални стандарти. Проблемът с виртуалните животни беше една от темите, обсъдени в рамките на консултативния съвет по животновъдство. Там стана ясно, че данните за животните в системата на агенцията по храните ВЕТИС ще се актуализират, а обектите без животни ще бъдат деактивирани служебно. За коментар потърсихме Михаил Михайлов, изпълнителен директор на Националния съюз на говедовъдите в България. Вижте отказ, а повече от разговора очаквайте в рубриката Агротема. Като мярка, може би е закъснело, до сега трябваше много отдавна да се реши въпроса с идентификацията на животните, защото всичкото започва от там. Както за селекцията, така и за производството, така и за следенето на животните и всичко останало с тях. Самата проверка явно е минала на добро ниво. Искам да кажа, че информацията от нея ни се дава просто на част по лъжич, където се казва. И до момента нямаме някаква точна информация, какво е открито, какво е станало. Но на съвета по животновъдство от Министерството на земеделието са обещали, че в най-скоро време ще публикуват пълна информация. Значи ние имаме няколко цифри, от които трябва да си водим изводите. Значи ние знаем, че 71 обекта са проверени в 6 области, 6500 животни. Така знам, че фермите са избирателно, в зависимост от размера са избрани пропорционално, но опира работата до там, че пада един от митовите, че големите фермери правят най-големите измами. Оказва се, че тази извадка, средният брой на животните в стадо или в ферма е 93. България ще бъде разследвана от Европарламента заради злоупотреба с евросредства, основно в земеделието, стана ясно при заседанието на Комисията по бюджетен контрол на парламента. Със задачата ще бъде натоварена службата за борба с измамите ОЛАФ, чието представители участваха в съвещанието. От ОЛАФ съобщиха, че най-честите нарушения в България са установени при еврофондовете за селските региони, като става дума предимно за фиктивна фермерска дейност или за фалшиви къщи за гости. Службата разследва общо 29 случая в нашата страна, а 8 от тях вече са приключени. Властите в София са получили препоръки за финансови санкции, като става дума за злоупотреба с общо 35 милиона евро. Представител на парламентарната група на Европейската народна партия заяви на заседанието, че независимо кой управлява, съмненията за злоупотреби трябва да бъдат разследвани. Според
ЕНП, именно в земеделието има най-много случаи на организирана престъпност с цел усвояване на средства. Представители на Еврокомисията съобщиха, че след оповестяването на санкциите от САЩ, незабавно са поискали проверка дали засегнатите получават средства от Европейския съюз. Българските власти са проверили и са отговорили отрицателно. От отдела на Комисията по земеделие поясниха, че в последните 3 години у нас са извършени 13 проверки. Представител на отдела посочи, че по повод така наречените къщи за гости се очаква решение дали ще бъдат възстановявани средства от българския държавен бюджет или парите ще бъдат върнати от собствениците на неправилно финансираните имоти. По неговите думи, нарушенията с плащането за отглеждане на селскостопански животни са постоянни. Подготовката на нормативната база за следващия програмен период, както и възможностите за актуализиране на план за развитие на биологичното производство, бяха основните теми, които обсъждаха на заседание на Консултативния съвет по биологично земеделие. Събитието откри земеделският министър професор доктор Христо Бозуков. В рамките на срещата бяха дискутирани още проблемите в биорегистъра и възможностите за оптимизация и намаляване на броя на операторите в системата на контрол. Към момента активните договори в биологичния регистър са 5100. Само от началото на годината са прекратени 1300 договора. Основната причина за това е преустановяване на ангажиментите по биологично земеделие, които са започнали през 2015 и за които след 2020 не е проявен интерес от стопаните за удължаване на мярка 11. На заседанието бяха обсъдени и възможностите за подкрепа, а именно информация, реклама, къси вериги на доставки, както и участие в изложения и форуми. Към момента има 11 текущи схеми за държавни помощи за сектор растениевъдство, в обхвата на които влиза и биологичното растениевъдство. Подкрепа на биоземеделието, планове за реагиране при извънредни ситуации в сектора и дигитализация в селските райони. Това ще са приоритетите в агросектора на новия председател на Съвета на Европейския съюз Словения. В началото на нашето председателство ще завърши официалното приемане на законодателния пакет в сътрудничество с вас и комисията и по този начин ще се стартира изпълнението на реформираната ОСП. По този начин ще дадем ход на стратегическите планове и ще отговорим на специфичните нужди. Затова е нужен диалог между държавите членки и Европейската комисия, за да разработим добри национални планове. Бихме искали да обсъждаме това в съвета през октомври. Следвайки стратегията от фермата до масата, съветът ще обърне внимание на растежа и развитието на биологичното земеделие. То е важно и за възстановяването на нашата икономика. Органичното земеделие и разрастването на този сектор води до по-къси вериги на доставка. Искаме да станем и по-устойчиви на кризи. Затова ще работим върху планове за извънредни ситуации. На неформалната среща на министрите през септември ще говорим за връзката между селските и градските региони. Ще говорим за цифровизацията на селските региони и ролята на жените в селските региони. Земеделският министър на Словения заяви няколко конкретни предложения за реформи. Една от тях е въвеждане на по-прецизно етикетиране на пчелния мед и неговия произход. Освен това, Словения ще работи и в посока опазване на горските стопанства. Трябва горското стопанство да е в хармония с социалния подход и запазването на биоразнообразието. Други приоритетни досиета включват борбата срещу незаконната сеч и свързаната с това търговия, както и обезлесяването и деградацията на горите, тъй като устойчиво и законно добит дървен материал е основата на кръговата икономика. Срещата на върха, насочена към реформи в хранителната система в Евросъюза, ще се проведе през септември. Словения заяви амбиция да даде предложения за декарбонизиране на веригата на доставки на хранителни продукти. През настоящата година Украйна очаква значително по-голяма зърна реколта. Според експертите в Земеделското министерство в Киев, тя ще достигне 74 милиона тона, т.е. близо 9 милиона тона повече, отколкото през 2020.
Прогнозата на ведомството гласи, че производството на пшеница ще се увеличи с 10% до 27 милиона тона. От царевицата се очаква плюс от 19% до 36 милиона тона, а при ечемика ще има ръст от 3% до 8 милиона тона. Прогнозите на частни анализатори са дори по-оптимистични и виждат общата реколта в размер на 76 милиона тона. За износ ще бъдат предоставени около 56 милиона тона, като до средата на август между Министерството и износителите е договорено спазването на определена квота, за да няма недостиг на вътрешния пазар. Такива споразумения с зърнопроизводителите се сключват вече 10 години, като за настоящия маркетингов сезон количеството пшеница за експорт е ограничено до 17 милиона тона. При същата квота през миналия сезон бяха изнесени 16 милиона тона, а от царевицата в чужбина бяха продадени 23 милиона тона при квота от 24 милиона тона. Производството на картофи във Франция продължава да расте. През миналата година фермерите в страната са извадили над 8 милиона тона, най-голямото количество от 30 години насам. Според статистическата служба на земеделското ведомство в Париж, увеличението спрямо реколтата от 2019 е с 1%, а средната стойност за предишните 5 години е надскочена с 11 на 100. Най-голямата част от миналогодишния добив се пада на картофите за консумация – близо 7 милиона тона. Производството на картофи за други цели бележи спад от 8% до 881 хиляди тона. С 4 на 100 по-малко са и картофите за посадъчен материал, като те достигат 667 000 тона. За миналогодишната реколта френските фермери заделиха 214 000 хектара, което е със 7 000 хектара повече в сравнение с 2019. Заради пандемията и увеличената реколта във Франция и съседните страни, цените на продукцията са по-ниски. Това се дължи на затворените заведения, докато консумацията в домакинствата е била доста по-голяма. Данните показват, че през пролета на миналата година потреблението на картофи във френските домове е скочило с около 25 на 100 при спад на консумацията в заведенията с близо 55%. Розопроизводител е намерил нов начин да реализира етеричното масло, което добива. Според земеделецът, суровината има потенциал, но трябват изследвания и експерименти, за да се създадат нови продукти, в които то да се влага. Разказа ни за опита, който има в Япония с капсули, съдържащи екстракт от маслодайна роза. Това са меки желатинови капсули, в които има различни производители по 2 мг, по 5 мг, до 15 мг. Те ги използват да си подобрят дъха в устната кухина. Има изследване, че родното масло действа на сърдечно-съдовата система, на стомашния тракт, има плодотворно влияние. И това са нишите, върху които трябва да се работи, за да се популяризира и да му се разшири потреблението. Производство на фармацевтични продукти. Примерно в Япония се правят капсули с розово масло. Въобще действието на розовото масло върху човешкия организъм, върху различните системи. В това направление трябва да се направят достатъчно изследвания, трябва да има инициативи. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Така се разделяме. Приятна вечер!